А от темата ЦСКА преминаваме към един друг клуб, който до миналата година беше водещ фактор в А група. Става дума за Локомотив София. Хората на стадиона в столичния квартал Надежда работят за възстановяването, възраждането на детско-юношеската школа, говорим за тия школи, да. За да провери какво се случва в Надежда. Нашия репортер Владимир Иванов направи специален репортаж за детско-юношеската школа на червено-черните. 6 месеца след като загуби своят елитен статут, Локомотив София продължава да търси своя път към възраждането. Железничарите се придържат към проекта, който стартира с идването на новия собственик Иван Василев, насочен изцяло към изграждането на нова база за детско-юношеските формации на клуба. Нещо, което не се бе случвало десетилетия в Надежда. За целта столичани назначиха шеф на школата в лицето на Иво Паргов, който е и основната връзка с новия спонсор в лицето на една от най-големите фармацевтични компании. Екип на Спорт 7 се срещна с бившия играч на червено-черните, за да научи от първо лице за предстоящите ремонтни дейности, част от които вече дават резултат. Аз и преди разговора с вас си коментирахме, че явно навява носталгични спомени на поколения локомотивци. Надяваме се времето да бъде с нас и края на април месец да успеем успоредно да открием това игрище. Ще бъде с изкуствена настилка, плюс съблекални. Имам идея да направим тук мобилни, заедно с игрището помощното, което ще бъде с естествен терен. Така че децата на тези симпатични квартали тук в региона да има къде да тренират вече наистина по-професионално. Проектът е доста обширен и обхваща ремонт на въпросното игрище, купуване на екипировки, изцяло финансиране на треньорите в школата, спортни пособия, ремонт на съблекални, изграждане на съблекални и всяка година една от възрастовите групи пътува за това мини-клубно световно първенство, което е Готия Къп в Гьотеборг, което се провежда от 11 до 19 юли всяка година. Но самото откриване е нещо уникално. Стадион Олевие е около 70 000 и всички отбори са там. Той винаги е пълен. Аз имах 2 години щастието да заведа възрастови групи на Марек. Мисля, че отборите бяха 1830 и няколко, ако не се лъжа, от цял свят. Наистина това е един страхотен турнир. За да бъде една школа продуктивна, в нея трябва да работят млади и перспективни треньори, които имат желание да се развиват. Именно такива ще бъдат назначавани в дюша на железничарите, по думите на Иво Паргов. Вие казахте млади, точно такива треньори ще търсим и в момента. Аз съм изключително радостен и една от моите идеи беше именно тия момчета, които в момента напълно безрезервно играят и подкрепят Локомотив, а именно Дарко Савич, Кайо Караджинов. Тези момчета да бъдат привлечени и като треньори. Посъветвах господин Василев, той естествено се съгласи с идеята на тези момчета, естествено трябва да бъде платена таксата. От до година живи и здрави те трябва да се запишат като професионални треньори с опита си, като футболисти, пак казвам, с желанието си, а пък и с това, че са достатъчно известни и са дали за Локомотив, аз си мисля, че те ще привлечат доста млади момчета да тренират, да ги заразят със своя ентусиазъм, опит. На тия момчета само единствено трябва да се помага и адмирации до момента за това, което правят за Локомотив. В същото време доскорошният ръководител на Марек обясни и с какво са свързани основните му цели като шеф на червено-черните. Локомотив е институция в българския футбол. Това, което в момента е, тепърва ще го развиваме, ще помогна на Иван с каквото мога, естествено. Все пак това е един от грандовете в българския футбол. Независимо, че и Локомотив и ЦСКА в момента са в това състояние, вие знаете, че това са отбори, които поколения софиянци са идвали на този стадион. Така че ние ще се опитаме, главно аз, да върна дечицата на стадиона. Това е много важно. Ако тези деца започнат да идват по-често, с по-голямо желание, родителите също ще идват, това е най-важното в момента. Относно менажирането на детска футболна школа, мисля, че доста мога да помогна на този клуб. За финал Паргов обеща на феновете, че ръководството ще направи всичко по силите си, за да може клубът да си стъпи на краката възможно най-бързо.
Никой не ме е потърсил, просто защото сега започваме. Тепърва ще имаме срещи и с тях, но тези хора са доста изстрадали и през последната година изживяха неща, които на никой не пожелавам. Въпреки всичко те подкрепяха отбора. Иван след първия матч толкова беше очарован, толкова много хора са били на стадиона. Аз се информирах своевременно. Ясно е, че Локомотив е жив. Наистина Локомотив в момента леко е на колене, но ние ще направим всичките, които работиме тук, така че той да се изправи възможно най-бързо. Силни думи. Локомотив е жив. Може би наистина това е пътят. С развиване на детско-юношеска школа, с създаване на едни добри терени, едни добри условия за децата да тренират пък. Другото би трябвало да дойде лека по лека с времето. Лошото е, че повече говорим всички за тези неща, по-малко се прави, да се надяваме, че това ще се промени. действат, което е хубаво. Реклама, след което се връщаме.